И така, здравейте, дами и господа, сега ще ви покажа най-новото ми видео, което направих с помощта на екипа на Edymotion. И това е анимация с Лего човечца. Просто невероятно. Подобряването на рекорда на Феликс Баумгартнер с цели 5 метра! Невероятно! Хей, я ми обясни малко по-подробно. Знаеш, че съм астронавт, интересно ми е, може па да се кандидатирам. Сега ще ти обясня по-подробно. И така, казвам ти, че капсулата е подобна, но както виждаш... Кой иска да се кандидатира? Кой ще има ли начинащи? Какъв е планът? И така, значи сега ще ви покажем капсулата, която е подобна на тази на Феликс Баумгартнер, обаче подобрена да може да излети с 5 метра малко по-нагоре. И така, както виждате, това е тя. Дай да огледам. Аз съм астронавт и искам да се кандидатирам. Дай да огледам по-хубаво. Чехи? О, интересно изглежда. Добра апаратура. Чакай, каква е апаратура? Българска. Дай да видим по-добро. Дай, приятел, ти можеш да се кандидатираш. Добре. Кандидатира се и към тестовете. И така, радиовръзката се осветява ли се? О, да. Надуване на балона. Надуване влиза в капсулата. Ти си ми много симпатичен. Надявам се да успееш. Сега се осъществяваме контролна връзка с тъй през целия ти полет. И ще видим как дишаш и състоянието. Добре, приятел. След време.